Какво става, тигри? Здравейте и добре дошли в моят YouTube канал. В това видео ще се опитам да се науча да стоя на ръце. Ще заснема стъпките, прогреса, през който минавам и евентуално искам да видя за колко дни е възможно човек да се научи да стои на ръце. Първи опит за стойка на ръце. Трябваха ми още няколко опита да стигна до гениалното заключение, че това май е по-трудно, отколкото си го представях. Май е по-трудно, отколкото си го представях. Това беше добър опит. Мисля, че за да се брои, че мога да стоя на ръце, да кажем 10 секунди, е горе-долу добър измерител. 10 секунди на ръце е целта. От това си бяха стабилни 3 секунди. Мисля да си почина малко и ще пробвам пак. Може би ще продължа още половин-един час. Тренирайте максимум 15-20 минути на ден. До края на вечерта имах ужасно главоболие, както и мускулна треска, продължаваща 3 дни. След като починах един ден, се вслушах в препоръките на Google и YouTube, а те бяха следните. Балансирайте с пръстите на ръцете си. Те ви помагат при залитане назад, подобно на пръстите на краката, които играят същата роля при запазване на баланса, докато сте прави. Задължително използвайте стена за опора. Тя ще тренира силата и издръжливостта. Стягайте силно средната част на тялото си, корема, задника и кръста. Активно избутвайте с раменете от земята и заключете лактите. Знайки тези основни неща, още на ден пети успявах да се приближавам до 10 секунди, без да докосна стената. Стойката на ръце е страхотно движение, което подобрява баланса и развива стабилност в раменете и китките. Може да се каже като цяло, че е една много добра тренировка за горната част на тялото. На седмия ден времето беше хубаво и реших да се разходя до парка, за да потренирам. Пет минути след като започнах, стана това. Айде бе! Нямай 5 секунди, бе, бате! Май... След пълноценна почивка на ден седми се случи това.
Yes! Айде, бе! Ей, това ти. О, да. Ей, това ти. 10 секунди. Благодаря ви, че гледахте този клип. Ако ви е харесал, споделете го, абонирайте се за канала. Смятам да качвам още такива подобни клипове. Също така, ако имате предложения, идеи, какво да пробвам, какво да науча, наистина ми напишете в коментарите. И чао!